защитени зони Бургаско езеро и Ченгене скеле. От 2007 година Бургаско езеро и залив Ченгене скеле са включени в екологичната мрежа Натура 2000, както по директивата за местообитанията, така и по директивата за птиците. Защитена зона Бургаско езеро е плитководно крайбрежно езеро, което има слаба връзка с морето. Нарича се още езеро Вая и се намира западно от Бургас, граничи с промишлени и жилищни квартали на града. Езерото е много важно за почивка по време на прелет за кадроглавия и розовия пеликан, както и за малкия корморан. Солените ливади тук са предпочитани от мигриращия ливаден дърдавец. В Бургаското езеро зимуват големи ята от поен лебед, патици, кафявоглава и качулата потапница. Тук гнездят малкия воден бик, големия корморан и други видове птици. Малкият морски залив при устието на река Маринка, разположен южно от село Крайморие, близо до шосето Бургас-Созопол, е известен като защитена зона залив Ченгене скеле. При устийната част на реката е с обширни и плътни масиви от тръстика, папур и езерен къмъш. Брегът представлява пясъчна ивица на места с каменисти участъци, а склоновете на речната долина и залива са обрасли с гори от келев габър и храсти. В района обект на опазване са гнездящия малък корморан и блестящ ибис. Тук е единственото място в България, където има тинесто-песъчливи крайбрежни площи, едва покрити от морска вода. Чрез програмата на Европейския съюз Натура 2000 се цели не само да бъдат опазени тези видове и местообитания, но и да бъдат възстановявани там, където е нужно.